Гледай, бати, бати. Направя филмче. Вади летка, а? Ей, пипика, Пепи! Пепи! Колко са ококорил към тачи, бе? Ехо, ла-ла-ла-ла-ла! Като ти бабчета направил се да билей като стара бараба. И стара дядка бабка. Имам още 42 секунди. Тя пък който съм мърдаш. Прец. Стигнал ли си, бе, Пепи? Кръси, дърпни се оттам. Дърпни се оттам, ще слагам дете. Сучкай, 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 сучкай. Сучкай, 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 малък сладък Пепи. Бати прави филмче, Пепи. А така мърдай, радичка, Пепи, мърдай. Скоро ще пораснеш. И начало за една рана.